Вие бихте ли подкрепили първият мандат? Бихте ли се включили отново с бившите си коалиционни партньори? Ние първи мандат на ГЕРБ няма да подкрепим. Втори мандат на Продължаваме промяна. Ако те ни поканят на разговори, ще участвам. Вие знаете колко е трудно. Аз три пъти връчвах мандата на БСП и три пъти БСП не успя да състави правителство. Срещи за съставяне на кабинет ще започна след връчването на първия мандат. Така че според нас, колкото по-бързо това се случи, толкова по-реално е, реална е възможността да започнем сериозни разговори. На този кръстосан огън станахме свидетели по време на консултациите на президента Румен Радев и БСП. Сега тук е лидерът на социалистическата партия Корнелия Нинова. Здравейте! Здравейте! Като добър гледах ден. Тези консултации, се чудих, наистина ли Румен Радев беше издигнат от Българската социалистическа партия? Да, президента ни посрещна доста агресивно. За разлика от приятелските разговори, които се проведоха по време на консултациите с ГЕРБ и ДПС. Тази реплика за трети път ви връчвам мандата, три пъти ви връчвах и три пъти не го реализирахте, приех с мълчание и за да не го злепоставя, защото всичко това се развиваше пред камерите, замълчах за това, че два пъти не го е връчвал. Това е дребнаво и заядливо. И го подминавам. Но поне две сериозни неща в този разговор си заслужават внимание, защото те показват и сериозни различия между БСП и политиките, които ние водим, и това, което прави президент. Това са политически различия. Кои? Иначе тези подмятания за мандатите... Кои? Да, то стана ясно. Едното е закупуването на новите самолети F-16. Новите 8. Това е първото нещо, което служебния кабинет днес е в парламента. И между другото е и първото решение на парламента. Не е изборния кодекс, първия закон. Ние имаме категорична позиция по този въпрос. В кризата, в бедността, в очакващата ни зима, смятаме, че не трябва сега да се харчат тези пари. И го заявихме много директно. Както и очакванията и заявките за нови 10 грипени. Скоро дори чух министъра на отбраната да казва, служебния министър на отбраната, че в една набирателна сметка вече са събрали 110 милиона, до края на годината 170 за плащане по самолетите. За нас в този период тези пари трябва да се дадат за социална подкрепа на хората. Знаете ли, че 110 милиона точно толкова струват безплатните лекарства и безплатните учебници за деца? Едното е 30, другото е 150, общо 180. А те говорят за тези месеци за 170. Това е едното. Ние тук имаме кардинални различия с президента. И втория така сблъсък стана по отношение на бюджета. Ние искаме служебния кабинет да внесе бюджет за 23-та. Президента не иска. Това какво означава? Че замразява всички доходи на равнището, на които са сега. При растящи цени, при тежката зима, която се задава. Спомням си неговата реплика, ами това е бюджета на правителството, в което вие участвате. Да, точно така. И той беше добър, защото зимата, в началото на годината, ние направихме всичко възможно през този бюджет, държавата, хората да почувстват подкрепа. И минахме лесно през зимните месеци. Но сега той вече не е актуален. Защото увеличенията, които осигурихме и на деца, и на заплати, и на пенсии. Инфлацията ги изяде. Има нужда от нов бюджет. Но президента не иска да го внесе. И ние изразихме категорично несъгласие, защото сме внесли цял пакет от социални мерки, които в момента са абсолютно наложителни. Ще говорим и за социалните мерки, които предлагате. Само да изясним и този в центъра на събитията скандал. Всъщност скандал, не знам дали мога да го нарека, но изостряне на отношенията в парламента. Защо за БСП е важно гласуването и с хартиени бюлетини на следващите избори? За да дадем възможност на 47% от българските граждани, както показа едно социологическо проучване, да упражнят правото си на глас чрез хартия. Обществото ни е разделено. 48% искат с машини, 47% искат с хартия. Най-добрият вариант е да дадеш право на избор. И най-демократичният. Всички внушения връщат хартията, махат машините. Много е страшно. Не отговарят наистина. Това са абсолютни манипулации, фалшиви новини и лъжи. Освен това, БСП, когато сме предлагали машините, винаги сме предлагали смесено гласуване. Никога само 100% машини. В това отношение ние сме последователни.
И е изненадващо, че демократични партии, европейски партии, така, нали, Продължаваме промяната и Демократична България се определят, ограничават право на избор, конституционно право на избор. Това не го разбираме. Продължавате ли да бъдете категорични в позицията си след призива от Продължаваме промяната да изтеглите вашия законопроект? Те дори излязоха с алтернативно предложение да има комисия, която да разглежда отново промените в изборния кодекс. Смятате ли да го изтеглите? Не. Добре. Нашите предложения са за смесено гласуване, но между първо и второ в зала гласуване може да бъдат направени поправки. Разбирам, че ГЕРБ ще си изтеглят район Чужбина и Обществения съвет. Това е разумно решение да го изтеглят. Така че диалога, разговорите, гласуването трябва да станат в зала. Освен това, вижте отново парадокса. Демократичните партии, така модерните уж, както се казва, искат отново да нарушим законите на страната. Никой не обръща внимание на това, че този законопроект вече не може да бъде изтеглен. Така пише в Конституцията и правилника за работа на Народното събрание. Прият на второ четене в комисия, той не може да бъде изтеглен вече на второ четене в зала. Така че този натиск, този парад на диктатурата, да го нарека, нали, ако не си изтегляте закона и ние няма да влизаме, изтеглянето на закона е противозаконно. Елате, влезте да го коментираме и ще гласуваме. Сега по някои от текстовете, които аз през цялото предаване питам, подкрепяте ли връщането на прага за регистрация на избирателни комисии в чужбина от 100 на 40? От 40 на 100 е предложението. Така, сега да, да се увеличи. Ние го подкрепихме в комисия и имаме аргументи за това. Не е логично изискванията за секция в България, вътре в страната и тези в чужбина да са различни. Нали всички сме равни с равни права български граждани? И тези тук, и онези навън. В България с 40 души не може да има секции. Секциите са с много по-висок брой хора. Първо това. Второ, не може да има контрол, не може да има прозрачност и честност на избора, когато в един блок някъде на края на света 40 души се събират и си правят секция. И няма нито представител на държавата, нито контрол върху това, което се случва там. В чужбина можеш да отидеш в деня на избор и да се допишеш отдолу в списъка, за да гласуваш. В България не може. Защо да разделяме българските граждани на две? Едните да имат повече права от другите. Тези в чужбина повече от... Ние искаме равнопоставеност. Да. В секциите. Равен избор. В секциите. Видеонаблюдението и опасенията от някои от вашите бивши партньори, че липсата на видеозапис може да компрометира това видеонаблюдение. И качеството на това видеонаблюдение какво ще бъде? Как отговаряте на това? Как можаха и от едно нещо толкова хубаво и гарантиращо прозрачността на избора да го обърнат обратно? Видеонаблюдението ще тече в реално време. Всеки може да го наблюдава. То ще тече и в социалните мрежи. Там се запазва. Ако искаш си го направи на запис, запази го. Видеонаблюдението е една от добрите стъпки за оборване точно на аргумента за машинации и манипулации. Един човек ще брои, ще показва бюлетината пред камерата. Всеки може да го гледа от другия край на света, какво се случва в тази секция. Какво по-добро от това? И на това ли намериха кусури? Липсата на тъмна стаечка може ли да компрометира вот? Не, не може. Защото сега няма тъмни стаечки, но машината е поставена така, че може да се съхрани тайната. Докато когато е бюлетина, може да, някой да се ориентира по това къде точно му е химикала, когато го гледа. Точно за това премахваме тъмните стаички, защото вътре се правят такива злоупотреби. Това ще бъде параван, подобен на този на машините, и както гласуваш пред машина с абсолютно запазен на тайната на вота, така ще бъде и за този параван. Но няма да можеш да мериш, да снимаш, да изнасяш, да внасяш бюлетини. Също добра стъпка към прозрачност и честност на избора и борба с манипулациите. Добре, хайде така ще ви задам въпроса. Разочаровани ли сте, че Продължаваме промяната и Демократична България ви зачеркнаха от списъка на потенциалните ви партньори за общото управление от тук нататък? Не могат да ме разочароват с нищо, защото 8 месеца сме били в общо управление и съм виждала всичките им флуктуации на мисълта. Така че не могат да ме разочароват. Но ме изненадаха, че толкова бързо се самозачеркнаха. Ето как. Европейските партии в изключително критичен за България момент. Демократична България и Продължаваме промяната не подкрепиха влизането на България в Шенген. И ние не можахме да вземем... Ние го взехме решението,
но не с пълно единодушие на българския парламент. И вижте какво се случва с бъдещето на България за Шенген. Социалната партия, Продължаваме промяната, която през цялото време се кичеше с успехите в социалната политика на правителството. Внесе си 16 социални точки. Забрави, дума няма за социална политика. Сигурно ще ви изненадам, ако ви кажа, че в Комисията по труда и социална политика техните хора предложиха да отпадне, изобщо да не се гласува закона за социалните помощи на деца. 300 лева да затръкнеш на училище. Много бързо, паравана, с който стояха отпред, проевропейски, просоциални, загрижени за хората, изведнъж изчезна и всичко се съсредоточи в тези машини и флашки, което, както вече казахме, почва да буди съмнение. Казахте, че Продължаваме промяната и Демократична България блокират създаването на правителство. Вие как виждате структурата на това бъдещо правителство, което може да се разберете политическите сили в парламента за създаването му? За нас очевидно, че с първия мандат няма да стане. ГЕРБ не получава подкрепа, включително и от нас. Това сме категорични и последователни. Втория мандат при Продължаваме промяната от противоречивите им сигнали вече започва да губи смисъл и ориентация някакси. Какво чухме? Втория мандат, правителство на малцинството и търсят подкрепа от ГЕРБ, които до вчера наричаха мафия, модела, съдят се, постоянно са в конфликти. Как ви изглежда това? ДБ и Продължаваме промяната, правителство на малцинството и разчитат на гласовете на ГЕРБ в парламента за всеки закон и за всяка подкрепа, или пък ГЕРБ да ги свалят, когато е неразумно. Неразумно, нелогично, объркани мисли на объркани хора. Да отворим тази скоба. Тъй като Демократична България в действителност оттам се чуха тези гласове. Подкрепете едно правителство на малцинството между Продължаваме промяната и Демократична България с втория мандат. Това влиза ли в плановете на БСП? Да подкрепи правителство на малцинството между Продължаваме промяната и Демократична България, без да участвате в него? Очевидно, след ултиматума им, или да изтеглим законопроекта, или няма да преговарят с нас, очевидно не стои този въпрос. Защото ние не работим под ултиматум. Да дойдат в зала и да разговаряме и да приемем каквото реши мнозинството. Няма да изтеглим закона, така че очевидно разговори няма да има. Няма да подкрепите под каквато и да било форма кабинет, който е с мандат на Продължаваме промяната. Те ясно се заявиха позицията. Ако си оттеглите закона, тогава ще разговаряме с вас. Отново казвам, БСП не е партия, която ще работи под ултиматуми и с заплаки. Така че не оттегляме закона, очевидно разговор е приключен. И идваме евентуално на третия мандат. Заявили сте наистина категорично, че няма да подкрепите първия. Сега казвате, че няма да подкрепите и втория. Третия мандат. Не казвам, че те не искат да разговарят с нас за втория. Те го предпоставят. Затова съм казала, че предпоставят невъзможността да се състави правителство с втория. И сега, идваме на третия мандат. Споменахме в началото на разговора още тази реплика за три пъти ви давам мандата и три пъти не може да съставите правителство. Очаквате ли президента да ви връчи на вас? И какво бихте му отговорили, примерно, ако ви даде отново мандат? С кого? Ще се опитаме да направим правителство. Не очакваме каквото той реши. Не сме водили разговора, включително и на консултациите. Не е ставало дума дали ще го даде на нас. Има ли формация от тези, които остават, не Продължаваме промяната и ГЕРБ, останалите формации, с които вие бихте се включили в едно управление заедно? Няма да подкрепим първия мандат на ГЕРБ или трети мандат на ДПС или Възраждане. Оттам нататък ще изчакаме президента да прецени на кого ще го даде и тогава ще разговаряме по този въпрос. Много са различни възможностите. Едно е при Демократична България, съвсем друго е при БСП, така че нека да изчакаме. Добре. Би ми било интересно обаче, ако мандата отиде, примерно, да кажем, в Български възход. И в това правителство участва по една или по друга форма ГЕРБ или ДПС. БСП каква позиция ще вземе в този случай? Не, отказвам да гадая каквото и да е по третия мандат. Нека да дойде, ще ни чуете. Няма да се скрием, няма да избягаме. Но тези хипотези, които всеки ден се развиват във всички студия, ако така, ако иначе,
да изчакаме едно по едно. По-добре, по-бързо да се връчва първия мандат, защото виждате, че се загуби ценно време. Така, сега, поискахте оставката на Иван Демерджиев. Има ли служебни министри, които също искате оставка, извън Демерджиев? Има ли на други служебни министри, които също им искате оставка? Не, до сега не сме. До сега не сме обсъждали такива варианти, но нека да помисля, имаше протести земеделски с искане за оставка на земеделския министър Яво Регечев. Там очевидно има много проблеми, включително и проблема с дървата. Но ние не сме решавали, не сме обсъждали на нашите органи такива въпроси. Спомням си, че всъщност дървообработването и снабдяването с дърва на хората беше един от приоритетите, когато вие бяхте в управлението в правителството на Кирил Петков, на вашия министър на земеделието Иван Иванов. Какви са проблемите всъщност с снабдяването с дърва на хората? Има една заповед, която изтече. Разбрах, че с 1 милион е намаляло дърводобива. Хайде да поговорим малко за дървата. Защото чувам на различни места, БСП са виновни за скъпите дърва, Корнелия Нинова ви обеща евтини дърва, ходете сега при нея да търсите. Какво се случи? В правителството, в което участвахме, приехме решение, че дървата ще се добиват от държавните горски стопанства, което ги прави доста по-евтини. Там се назначиха хора, започна обществена поръчка за техника и така нататък. И директно от държавните горски ще се доставя на хората, като ще си платят транспорта. Гарантирам ви, че това ще да означава евтини дърва. Падна правителството. И какво стана след като дойде служебния кабинет? Върнаха отново фирмите посредници в горските. Ако горското добива дървата на 90 лева, фирмата посредници в момента или фирми, които добиват вместо държавата, ги продават на 200. Бях на места и в общини, където кметовете раздават на хората списъци с фирми, към които да се обърнат за дърва. В списъка на фирмите са зет му, сестра му, леля му и така нататък. Безумна корупция се вихри и смятам, че има спекула. Отговора на това е или пълен контрол и закон антиспекула. Да. Служебният министър на земеделието каза, че ще забрани износ на дърва. Айдете на границата с Гърция да видите дали е забранен износ. Спиране на износа, държавните предприятия да добиват, да се изхвърлят посредниците и корупционните схеми от добива и продажбата на дърва и посредничеството и ще видите каква ще бъде цената. Три минути до финала за пакета бюджетния, който предлага БСП и за начина, по който да се намалят цените на малката потребителска кошница, защото само за една година, аз тук и в предаването съм го разисквал, 50% скок само на сирене. Няколко стъпки. Таван на цените на ток, парно, газ и вода. Тока, таван на цената на тока ще се отрази на всички цени, както е в редица европейски държави. Закон антиспекула, защото твърдя, че има спекула, и подкрепа за малкия средния бизнес, производителите и семействата чрез финансиране от бюджет. Социалният пакет, който предлагаме, обхваща няколко важни групи от българското общество. Работници и работещи бедни. Минималната заплата да стане 850 лева. Деца, млади хора и млади семейства, които ни стават абсолютен приоритет. Безплатни учебници и лекарства за деца, майчинството да следва минималната работна заплата. Понятие енергийна бедност, но не както служебния кабинет го е замислил, от 1 януари 24-та. Това е абсурд. От 1 януари 23-та. И на тези хора, които са енергийно бедни, да се помага. Преизчисляване на пенсиите, предложили сме два варианта. Тоест, работници, младите и децата, и възрастните, най-уязвимите хора, които са енергийно бедни, струва в единия случай с увеличението на пенсиите 3 милиарда, в другия 5 милиарда. Мисля, че българската държава и правителство, което и да е то, може да го направи. Знаете ли колко е брутният вътрешен продукт на България? За 21-ва да вземем, защото 22-ра не е... 159 милиарда. Не, 130... Беше и преизчислен, защото 134 беше, 156 мисля, че... Приключихме 21-ва, вземаме с 139,012 милиарда. Е, при... 21-ва беше, да. 21-ва, да. При 139 милиарда... За 2022-ва обаче се очаква 156, нали? Очаква се повече, да. Защото добре. Има ръст на... Значи правилно сте. Но аз имам сигурната цифра. Да. 21-ва. Да, при 139 милиарда не можеш да отделиш 5 милиарда за народа си в тая тежка зима. Да помогнеш на бедни, да помогнеш на деца, на млади хора и на семейства. Може... 6 милиарда за самолети, не може 5 милиарда за заплати.
Ние като лява партия, представители на ляво мислещи хора, не искаме самолети, искаме заплати. Само да искаме кажем за самолетите, доходи, че те са на отсрочено плащане. И ние което трябва... започва сега, нали да, знаете? Да, но само 110 милиона са ние, а пък ще вземем 8, а ние трябва да си през 2030 година. Айде да мине кризата, да си помогнем на хората, да помогнем на бедните, да се преборим малко с неравенствата. Ще дойдат и самолетите. Ние не сме против това, но трябва да си подредим приоритетите. Кое е първо и кое е второ? Разбрах. Имаме само 30 секунди да завършим нашия разговор с хубавата новина, която всъщност днес е първа в България. За Сашко. За Сашко, за 12-годишното дете. Чудесно. Какво трябва да направи обаче държавата, за да не се стига до такава степен, в която хиляди хора трябва да избират едно дете? Тук да кажем, Милко и Веско са двете момчета, които са намерили, Делта планеристите. Да, буквално. Едно изречение. Ще говоря като народен представител, защото чувам изисквания за промени в законите. На по-строги закони, в по-ясни правила. Може би това трябва да направим, но в тази връзка позволете само секунди за два други много, много важни случаи. Тези се страфиха на хора през границата. Да кажа, че БСП отдавна внесохме всички промени в парламента за увеличаване на наказанията, лишаване от свобода и отнемане на имущество. И другия случай е за този с детската порнография. Това е потресаващо. Тук не условни присъди, доживотен затвор. Тук трябва драконовски мерки. Знаете за този случай, който е последен. Това е ужасяващо. Тук всички законодатели и изпълнителна власт трябва да направим максимум, за да защитим децата си. Да. Добре, благодаря. Това беше лидерът на БСП Корнелия Нинова. Ами все пак да завършим и този разговор с усмивка, че едно хубаво нещо, в крайна сметка, се случи днес в съботния ден. И това е 12 годишно дете. Тази нощ, може би, ще легне в собственото си легло след колко? 8-9 дни на студ, глад. Това е хубава новина. Хубаво е да завършваме по този начин един подобен разговор. Корнелия Нинова. Продължаваме нататък.